Твърде много ли съвзреш, почваш да немеш. Кой кво си е направил, какви гнезда си е свил и си мъти мътни мътнини. И да вземе всеки да са спри глупости да прави, да си помисли, да са смисли, сумисли чисти към тез отсреща. Те са ни среща со нас самите, сами ни ковем си бъднините. Ваем той, що во огледало са е видяло. О, Творецо, в ръце си са земи, образ свой предялай ти. Огън си божествен, месен от ръце добри, хляб донесен от висини. И че сме грънци Божи, доброто ти во себе си множи.